Ако са хора, аз съм Бексометр. Аз съм Теодор. И днес ще влизаме в изоставена малка сграда. Маничка. Обаче, готино е вътре. Можете да гледате клипузи. Да, ще напиша в описанието, нали, линка ще сложа в описанието. Към канала, бе. На Инженус. Такова, искам да те питаме само нещо, ама това не е за ефир. Що ще ми снимат? Така сградата, мисля, че виждате тази жълтата. Не, това не е малката сграда. Защото отзаде има една по-малкичка, такава колкото, мисля, че колкото това, обаче малко по-ниска и малко по-късичка. От тръбата до края на това и малко по-ниска е сградата. Смисъл... Не, колко това. Виждате ли футболната врата, хора? Абе, служете още 5 такива и ще разберете колко е голям. Хайде, това. Вече видим. Има полиция. Хора, минава полиция. Това не е полиция. Това не е полиция. Аз не съм казал. Ти каза, че идва кола. Имаме сопли. Сопли. Много ето я къщата. Да, че гледам дух. Има кръв, хора. Дай да снимам как има кръв. Това не е фил. Това не е фил. Не, чакай. Ето. Може кръв, бе, човек. Карай да видим. Чакай. Да видим другите стаи. Къде? Карай. Окей, хора. Чакай да видим тук. Вау. Еми, това е за клипа. Още има... Дай на пауза. Може вече да спираш клипа. И това е за края на клипа, хора. Това беше Бейс. Аз съм ли? А това е Теодор Ангелов. Ох, майка, аз бях Алекс и днес удобно. снимахме на изоставена сграда. Ако ви хареса, дайте палец нагоре. Абонирайте се за канала ни. За моя и на The Monsters, защото ще имаме клипче и на The Monsters. Ще напиша в описанието. Покажи малко тук мене. То няма смисъл да се обяснява. Абонирай се за The Monsters, 1050 абоната. За Етинимус, за Теодор, там неговия канал ще го намерите долу в описанието. За Алекс Влог, сега и това е. Ай, чао, ай.